Здравейте, здравейте, муци, аз съм Джимера, това би трябвало да е епизод 16 от поредицата ми на Inquisition. Продължаваме там, откъдето бяхме стигнали, именно Skyhold. Но преди да почнем да правим каквото е да е било, ще минем през военната маса, за да кажем на нашите съветници кой какво ще прави, кой къде ще хори, кой какво и как, що как. Бъгнах. Така. Против съм бъгнал, добре е секрет. Така. Ние искаме да получим това. Задължително ни е. Find Tools, Death Hands. Искаме да можем да отключваме и да крадеме разни работи с нашите ролове. Това съм сигурен как работи. В смисъл, еднократно ли ще получа тези билки или ще ми ги дава на периоди от време, така че сега ще съм пас. 50% експириенс за всеки враг. Добре, това ми хареса, включително тези, които вече сме довършили. Супер. Обичам да получавам допълнителен експ. От една страна, от друга страна това ни увеличава радиуса на скана, ако можем така да се изразим. Но сега мисля да включим експириенс. Така. Първи ми бърз поглед какво се случва тук. Аз това съм учил. Накратко казано, нашите пичаги са тръгнали да търсят брадва, за сметка на това са открили став, защото някъде ето тук apparently the word translated from the ancient language commonly taken to be axe, in fact merely means hefted weapons. Тоест, да, грешка в превода. Разбрали са го по погрешен начин. Един от малкото текста, които си спомням. Добре, това е принт Себастиан. Принт Себастиан, ако някой от вас се сеща случайно кой е, това е един от компаньоните ни в Dragon Age 2. Но някакси се надявах на малко по-голяма щедрост от него. 158 голд не е някаква кой знае каква помощ, така да кажа. Беше изпратил някакъв много як лък, примерно, знаем, че той е стрелец. Glory for those across the seas. Добре. Не съм сигурен какъв беше проблема с тази задача, т.е. за какво са ни викали, защо сме трябвали да изпратим шпиони. Мисля, че за шпиони ставаше дума. Но очевидно Кюнът има пръст тук. Ресурси, пари, територия. Сега искам първо да разгледам първо това какво е. A Memory for Heaven. Сега искам първо като време ще ги разгледам. 54 минути, 42.
Искам такива 13-ки, ако не мога да намеря. Добре, това е 13-ка. Това е дълго. 13-ка. Добре. Дълго. Търся 13-ки с идеята, че не сега ще обикаляме из замъка. Скайход, тъщо така. Това е 0, но само да видим какво... Mastercraft Smithing. Gifted Mind. Аха, сетих се. Окей. Ще изпратим такова. Добре, ще се видим после с нея. Си двойка. Значи това е 13-ка. И мога да свалим до 10. Добре. There's a report. Talks about TC activity on the storm coast. While the area is sparsely populated, Darkspawn poses a significant threat to travelers, as well as to Inquisition soldiers stationed on the coast. Should the Darkspawn branch away from the region, villages further island may be at risk. Добре, ще така, ще изпратим на къла. Inquisitor. Тук ще да се справи за 10 минути. Не ми харесва това. Тук имаме ли нещо, което нашите дами ще успеят да направят по-бързо? Кон бе кон. Добре, изпращаме ли Ляна да вземе този кон, независимо. Това не е очите, не ми струва нещо интересно. Ето. Нищо текста, добре. I heard you're dead, and then a prisoner, and then maybe you fell out of the fate, and landed on your head that I forgot who you were. Seriously, stop that. We still haven't been paid. Явно някакви мърсани. Some of our kit made it out of that giant shithole, full of demons after the explosion. The rest are dead or missing. I don't know how many were grounded up by angry humans. If you're not dead and you remember who you are, help me find our brother and sisters. Shokrakar. P.S. If you forgot who you are, I'll remind you. Your name's Adar. You're Vashot. You didn't get paid for being blown up. If you're dead, disagree. Disregard that message. Изпращаме ли Ляна да се оправи с нашите брати по оръжие, бивши брати по оръжие. И да се опита да ги намери. Чакайте, че леко като каже да се оправи с нашите брати по оръжие, може да си помисли, че им преди да ходят да ги срепат. Nope. Няма това предвид. Добре. Само да разгледаме
Има ли някоя друга задачка, която е тип отиди и вземи без време? От тия бързите, супер мигновените. Добре. Грешка. Това трябва да е. Truth or Dare, да. A letter addressed to Vivian lies open on the table. A note has been added to the top, which reads, Josephine, darling, you should take care of this, V. My dearest Vivian. My dearest Vivian, you cannot have heard the shocking allegation against the Inquisition, or surely you would never have ever been seen with them. Allow me as a friend to open your eyes. People are saying that divine Justinia is indeed alive, but that the Inquisition, her closest advisor and most trusted servant, have orchestrated all this chaos on her orders. Те някакви конспирации си мислите, окей. That it was Seeker Pentagast and Sister Nightingale who sabotaged the conclave in order to eliminate opposition with the Chantry and cut off the heads of the Mage Rebellion. And Templars in single stroke. To save your own reputation, you must escape this acquaintance immediately. With deepest concern, become седи кой си, дери кой си. Пращаме да се оправи. И след като най-вероятно другите задачи ще свърши до 5 минути, ще отидем първо да говорим с нея и предполагам, че като приключим говоренето с нея, ще можем да се върнем за нови задачки. I've made some inquiries into the Imperial Court. The sooner we deal with the threats to the Empress, the better. The political situation in the Empire is dangerously unstable. It will complicate matters. Everything in the Empire complicates matters. It's the Orlesian Тук national ще завършиха някакви задачи. Turn your nose up at the grand game if you like, Commander, but we play for the higher stakes and to the death. The court's disapproval can be as great a threat as the Venatori. We must be vigilant to avert disaster. Ще спасим императрицата. Don't worry, Josephine. We'll protect the Empress no matter what. I pray you're right. If the hints from Therinfor are to be believed, we are all in terrible danger. Orlais holds Tevinter at bay. All of Thedas could be lost if the Empire falls to Corypheus. Selene is holding peace talks under the auspices of a grand masquerade. Every power in Orlais will be there. It's the perfect place for an assassin to hide. Това е мястото, където трябва да бъдем. We need to attend this ball. We don't have enough sway with the court to arrange an invitation. Perhaps a few more alliances. Or soldiers. We need a greater presence in Orlais. And soon. Навек работи още по масата и по задачките. Сега, ти не ми си вземе тук работите да видим каква става. Добре, тук долу ми изписа някакви работи по-рано. Аз че няма нещо съм се заблудил.
Inquisitor, I was just inspecting our new headquarters. Foundation cracks, nesting animals, and miles from any centers of civilization. The staff must make it presentable if we're to receive any visitors of distinction. Нашите съюзници ще бъдат упростени. The people coming know we just survived Corypheus and a dragon. And they must be confident we are able to do so again. The Templars will be scrutinizing your leadership. They should feel secure here. И ти се чувстваш Do you сигурно not тук? feel safe here? I've had difficulty forgetting Corypheus' attack on Haven. Do you know who first leapt to arms? Our workers. They were so proud of our cause. Corypheus simply cut them down. So much screaming after that first blast of fire. So many people turned to ash. Няма да остана ме преследват, ще бъдат отпастени. Ще бъдат отпастени. Corypheus will pay when I face him again. I dearly hope that happens soon. Well, before I return to my duties, allow me to congratulate you on your appointment as Inquisitor, my lord. I will now bring diplomatic issues to your attention, and I'm more than happy to help with any situations that arise. Заинтересован ли си да се разходя малко? I'm loath to part from such pleasant company. Would you care to walk the castle with me? Oh, well, a tour then? Let me fetch the steward. That isn't precisely what I was hoping for. Well, do let me know if you change your mind. Now I must find someone to prepare the guest quarters. Добре. Inquisitor, is it true? Is the mark on your hand magic cast by Corypheus? Corypheus claimed it's a spell gone wrong. I wanted to think it was a blessing. A sign the Maker was returning to his creation. How credulous of me. The Anchor, т.е. Анкърът е магиоснически, The anchor's не nothing е more свещен. special than a misfired spell. At least you had the good fortune to take it from Corypheus. Does it hurt? The anchor, that is. Ще бъда наред. It looks strange, but it hasn't done me harm. If it did come from Corypheus, that's a small mercy. Видях, че The Кълън situation е requires готов, your attention, което е добре. Inquisitor. Noble Chantry loyalists in the city of Jadar are spreading accusations that you're responsible for the Divine's death. They're unusually organized. I recommend we send people to Jadar to deal with the matter. Нека да следваме. Можем ли да се разберем с тях, да им влеем Will акъл? anyone even believe me if I claim I didn't kill the Divine? Perhaps if they learn about your heroics, we should emphasize how you stopped the breach devouring the sky. Even in Jadar, it may win you a few admirers. Защо българоните са заинтересовани? What does the nobility gain by saying I murdered Justinia? A scapegoat to begin with, but I wonder if the Grand Clerics are at work. Those immediately eligible to be divine died at the conclave. The ones remaining were not as favored. They may look upon you as a rival for influence. Имаме нужда от пропаганда. Why don't we counter these falsehoods by starting Харесва. rumors of our own? A whisper campaign. It would show those in the know we have some subtlety at our command. Good day to you. Нещо да... What do the people make of us? We've gathered Dokładnie. many favors among the nobility. They will be gently reminded of this. Как са нашите гости? Any visiting dignitaries I should watch out for? You may see the Countess Lutetia in the halls. A lovely woman, but her conversations tend towards the unusual. She's the patron of Orlay's greatest naturalists. The Countess's particular passion is collecting butterflies. That doesn't sound unusual. She goes into great detail about preserving them. It seems to involve large amounts of chemicals and pins. Добре, сега няма да разпитваме за нашите компаньони, съветници с всеки тем подобни. Какво е мнението и какво мисли за тях. Следващия път, като дойдем примерно в Skyhold.
идеята все пак е да го разгледаме в рамките на един епизод, което не съм сигурен нищо успея да направя. Да си призная съвсем честно. Добре, нашите хора са се справили перфектно за задачата. Получиха някакъв амулет и някаква конари брада. Добра работа, вика, че не си умрял. Все още вика да не е било платено. Добре, това явно ще трябва да се погрижим за това нещо, защото не е яко да сме дълг на който да е било. The city has agreed to send us 5 dozen guardsmen. Not raw recruits. With luck, they'll know which end to grip a sword by. To work? Това стана без Искам. Жалко. I heard you got promoted by a little sharp human and a red-headed one. How much are they paying you? Should I send Tarok to check over your new contract? You know the first rule, never trust humans with numbers. Sorry, I got distracted. That's not what this message is about. Така. The kids getting restless. You can only spend so much time sitting on your ass surrounded by humans before you get a little bored. You're in charge for carry eyeball soldiers now, right? You can find us a job quick, because if I have to listen to Karas's attempt at poetry much longer, I'm going to cut him a second manhole somewhere south of the first one. Shorter. P.S. There's 34 new sonnets. Karas's is waiting for performing when you get back. And I think he wrote Сестина, не съм сигурен какво е това, но да кажем, че нещо като поема. From now on, pretend you can't hear. Значи по-скоро е някакъв вид музика, песен, ала-бала. Малко тъпо, защото не видях каква ще е задачата, която Кън ще им възложи и с какво ще се вземе, но какво да се прави. Добре. Без да искам го изпратих. Сега, тук ще изпратиме... Няма да изпратиме нея. Нея ще изпратиме... Некъде си. Ето тук, ама не това, защото не е супер много време. Джозефин, готова ли е? Браво. Не знае. Добре. Сега въпросът е на тия две такива задачи да им възложиме. Как ме я, че изпратих Кън по този начин?
Той колко време ще отнеме? 38 минути. Да, тия са завършени тук, така ли? Добре. Inquisitor? Какво става, бе? Защото цъкам така тъпо. Based on a revelation at the Kevin that Venatory operative report to a Darkspawn believed to be the Magister Corypheus. Threat assessment of possible Venatory has been reprioritized. Това даже не мога да кажа, as vital. Така, Duke Titus Pentagast through the Nevarian city of the Hunterfell. A former military hero who prided himself on an open-minded attitude. Duke Titus ruled with the help of the secret network of the old adventuring companion and possible lovers. As there are rumored to be beautiful women, information on the 5 bellies of Hunterfell is limited, but they are known to include humans from both Orlais and Ferelden, an elf, a dwarf, and even a Talvashot. Known or suspected background range from the respected mortality or dragon hunter to bard. Smuggler or even apostate. We believe one of the 5 bells of Huntersfell is a Venatory agent working to advance the agenda of Corypheus. И изпратихме нея да направи там какво ще направи, защото без Искам цъкнах пак по същия начин направих и с това и с Къма. От една страна това не е лошо, защото аз докато се колебая, то времето си минава. Пизи, помня е това. Това 5-3 часа. Добре, това ще го направя. Ruffles. First off, you pay a mean hand of wicked grace. Second, the lead you dig up for me on finding this Belfort guy in Kirkwall is starting to show some promises. I got my editor to look around for me. She's quarter boss, but people tell her think whatever they want. So people tell her things whatever they want to or not. She tracked down the doors, sought carrying the manuscript out of Kirkwall. This is where it gets weird. The courier is a magistrate Warner Cammering. The courtier won't touch him with a 10-foot pole. Maybe you could have a polite word with him for me, Varric. A magistrate career? He had to be involved in something else. Let's find out what. Inquisitor. Почва ми пресъкна устата от толкова четене. Започва ми пресъкна устата и започва да ми става трудно да говоря. Така. Сега. Лошо, че не съм си взел чаша за вода.
Така. Няма значение. Ще се оправим и без вода. Ще се оправим и без водица. Идваме първо тук в Undercroft, за да видим нашия нов крафтинг мастър, нещо си там. The Arcanist has arrived. You should see for yourself. Който може да познавам от единицата. Да видим дали ще се сетите кой е. Като го видите, да е така, без да го видите, може би няма да се сетите. Ако се сетите, значи просто знаете. В Inquisition има доста препратки към единицата. И не малко към двойката. Hello there. Well, don't just stand there slack-jawed. Let's figure out what you need. Така, това е нашата малка приятелка Дагна, на която ние с нашия добър Грей Уорден помогнахме да отиде в Circle of Magi, за да изучава магията. The magical advisor? You're him, the Inquisitor. I'm Dagna, Arcanist Dagna. It's an honor, your worship. И така, като гледаме, Is that it? The инвестицията hand се оплатила. It's pretty. Breach was pretty too, in a destroy everything sort of way. Няма да казваме ти не си това, което очаквахме, защото ние сме клонари и на нас постоянно ни го повтаря. Ще кажем добре дошла в Инквизицията. I welcome you to the Inquisition and look forward to your contribution. Me too. I've heard some impossible things. I love impossible things. Those are the best to make, well, possible. I've looked at Herod's devices. The precision is fantastic, but typical. Mundane. Old thinking. What now? No disrespect meant to the classical trades, but you need a new perspective. I've made adjustments. As long as I keep making them, you can craft just about anything. Almost safely. Да, я разпитаме някакви неща. Какви сте уменията? What is it you do exactly? I was born to the forge. That's literal in this mythcast. So the hammer and tong, that's like a heartbeat. But you've a man for that already, and a good one. I'm here because of my passion for magic. Magical study, magical theory, magical enchantment, and through it, the manipulation of masterworks. I studied it all with an objective eye. No secrets, no fears. That lets me apply principles like no other. Maybe one other, but I don't have that wonky of a mind, so I still kind of win. Разкажи ми повече за енчантинга. What's the story with enchanting? Lyrium is the heart. In certain rational patterns, it beats like something alive. That's how I see it. So, a mage can make your weapons do things, but with the right runes, the right rarities, your toys become wonders. It's the one thing mages can't do. Drives them mad. Literally. Dwarves are resistant, so it doesn't affect us. Mostly. Значи можеш да вършиш майсторска работа. You have the ability to make exceptional weapons and armor. Masterworks? There's an art to the forge, as well as enchanting. You need an ear for it. And hands. Eyes, too. Nothing bad to say about Herod on that front. He's wonderful. But there's this little more needed. With the right bits, an edge can be more than an edge. Armor can do more than protect. A hue can be just a bit brighter. In short, smithing can be more. In short. Another time, Dagna. Of course. Bring me what you want made, and I'll make sure it goes just right. Ready to answer the great mysteries. It'll be wonderful. Връщам се след кратка пауза, която за жалост вие не чухте, че я правя, тъй като вместо да си unmute на микрофона си го мютнах. Но да, направихме една кратка пауза, за да отида да си взема чаша за вода, да си налея вода. Продължаваме.
Къде изучаваше магия? Where does a dwarf go to study magical theory? Get out. I asked myself that question for years. Turns out, not in Orzammar. I had to start at a circle. I had help, though. A Grey Warden, and I am forever grateful. With that sanction, I visited a half-dozen circles. The wonders I've seen. And with an objective eye, I can spot where they overlap. That's a surprise for every teacher. It's a grand tradition, and it works so well with new thinking. Първо ще се разпитваме за абсолютно всички въпроси, които имаме. След това ще говорим за някакви други работи. Защо се съгласи да се присъединиш? Явно става дума за при нас. Is there something you want? How could I waste a chance to get close to you? And Corypheus? My goodness. And actual physical rifts in the Vale? Also, dwarves? We don't dream. So, when mages talk about it, I can only, well, dream what it would be like. So there's that, and all the things you'll probably find, and what I'll get to make. The rules are different here. Plus, you're paying me a lot. Like, wow, so much. Nice. Нека поговорим за твоята титла. What qualifies you to be an arcanist? I took the title because I'm a magical researcher, philosopher, and master of practical application. And I like it. I can't actually do magic because I'm a dwarf, but that also means no risk of possession. Safer than a mage. It means that every skill I have, I've learned through Wow. reason and understanding. Coming from the smith caste, I know the value of mastering a craft. Did you know dwarves invented enchanting? Probably. Ти забеляза котвата, знака, по-скоро го наричаме знак, защото Incarnation не е кеф така. You Знак. seemed impressed by the anchor. What does it look like to you? I heard what everyone says what you heard Corypheus say. That's a long chain of who said what's. To me, it says key. But keys do a lot of things. Open, lock, switch. Some open one thing, some open everything. It sounds like Corypheus made it to open, but it looks like you can use it to close. It may be that simple. It sure is pretty. Wish I could see through it. Grey Warden ти е помогнал? You mentioned a Yep. Grey Warden who Направо. helped you start your studies? Not any Grey Warden. The Grey Warden. The hero of Ferelden is a hero in Orzammar, too. It's incredible that someone like the hero of Ferelden would stop to help the little people. Literally. Ти си изостава своя дом. You gave up so much. Left your home. Was it really that amazing? Yes. I left my home and my family, but I just knew I could be more than a smith. I wish my people weren't stuck in the past, and I regret that my father couldn't imagine another life for me. Жалко. But I don't regret what I did. Трябва да си научила много. Your years of study have paid off. Oh yes, the mages said I brought a valuable perspective. I've even presented my work to the College of Enchanters. I wanted an exchange. The surface could learn about lyrium smithing, and Orzammar would gain knowledge of magic. But now there's no college. And so far as the Shaper is concerned, I'm casteless. So you're getting my best work, Inquisitor. Let's make some great stuff. Спокойно. Дагна, вече си при нас и си част от нещо голямо семейство. The Warden Warden affected you звучи in a специален. special way. Talk to anyone, they'll say the same. It was a dark time. There was one light. He saved us. He saved me. All right, Достатъчно rein it in. вълнение за един Work to ден. do. Right, sorry. I get carried away when I think of it. Ready when you need me. Така, сега да разгледаме тази стая. Тук виждаме нашия ковач, Харит. Тук няма нищо за мое огромно щастие. Това е някакво чужето, тук ще можем да си слагаме някакви работи, които мислим, че са ценни и ще евентуално можем да ги използваме в по-късен етап или някой друг. Това няма да чета. Ще четат само единствено неща от това. Тин Тарвор. Единствено от масата, War Room и при това при никакви обстоятелства не обещавам, че ще е постоянно. Днеска
Днеска ми се стори, че... Какво мога да си купувам тук? Аха, да, окей. Това са нещата, с които можем да си ресетваме героя. Героите, може би. Не съм сигурен дали само наши ще можем. Би трябвало да можем всички са. Тази игра е 2012 мисля, че се прави, или 2014 беше. Така че със сигурност тук можем да си купим полшени и това и правим. Тук можем да си апгрейднем полшените. Примерно Healing Potion, трябват и някакви съставки за тази работа, естествено. Regeneration Potionите, както виждате, има доста къде да се апгрейдат Potionите, ако решим. По същия начин стоят нещата с гранатите и съответно и с тониците. Решим, че трябва да апгрейдваме, има какво да правим. Skyhold. Добре, това е... тук можем да си избираме декорите в замъка. Аз за сега ще сложа тези, които са конарските. Парволен, или там как се чете. Парволен. Докъде стигнахме? Може би до тук. Много неща за разглеждане. Има доста неща за правене в замъка. Така, ние тук нямаме конарски прозорци, или поне не все още. За да не говорихме, тук можем да си крафтим някакви оръжия. Имам огромно щастие, тъй като съм играл тази игра няколко пъти. Но веднъж съм въртял. Ще можем... Имаме някакви неща, които можем да се възползваме от тях. Като, например, имаме ето този меч, който ние сам мисля да направим. Да, тук първо няколко неща са характерни. Всяка съставка дава някакви различни неща. Не всяка. Някои съставки дават едно, някои съставки дават друго. Например, да видим Armor Penetration ни дава това нещо и плюс 10 Health. И ни дава плюс 1 Constitution. Това ни дава Strength, Attack, Melee Defense. Това Chance Stagger Target on Hit. Chance Stagger Attack on Being Hit. Плюс 1 Strength. Това ни дава Strength, Attack. Constitution Damage to Guard Health. Окей. Сега, аз мисля да сложа Iron. Мисля да сложа Iron, тъй като тук всичките... Iron е най-много. Просто казвам Iron е най-много. Iron е най-много и тук специално в главния материал няма да видим кой знае какъв бенефит, ако използваме или не използваме Iron. Тук обаче, вече, виждаме, че Дрейкстоуна ни дава Armor Penetration 40%. Армора ни дава атака 20%. Така. Оникса ни дава Stagger on Hit. Това е в общи линии стъна, който можем да направим, когато удариме някого. 20% е доста добре, по-между другото. 20% атака. Ето, примерно това дава също като Iron. И Guard Damage Bonus, което това прави хората, които са под влиянието на Guard, и им правим повече Damage. Тоест, примерно, темпорите тези с големия щит. Би казал, че ще ги опукаме доста добре. Тук получаваме какво получаваме. Тук получаваме Strength, Constitution, Strength, Constitution. Съответно, примерно, ако искаме да получим Strength, по-добре да заложим тук на Iron. Мисля тук да заложим на Iron, тъй като най-много бройки от него имаме. Тук какво ще вземем? Ставим хит,
24% Armor Penetration. 12 атака. 12% Penetration. Guard Damage Bonus. Armor Penetration. Armor Penetration. Атака. Onyx. Плюс това 32% шанс за стън. Това не е лошо. Другото, което можем да направим е 24% Armor Penetration плюс 20% или да заложим повече на това. Или да заложим повече на съставен хит, повече на стънове. На 20% горе-долу можем да кажем, че всеки втори хит, глупости говоря, всеки пети хит ни е стън. Докато ако го направим 30%, всеки трети хит. Нали, горе-долу всеки трети хит. Това е така. Би бил стън. Айде, правим го това. Stunning Strong Claymore. Добре, харесва ми. Силно стънващ клеймор. Тук обаче пък можем да си правим брой. Сега тук има една малко голема особеност с шлемовете, която трябва да видим, че всички са много грозни. Грозен. Не се вижда. Грозен. Не, това е може би единствен хубав шлем. Не се вижда. Този особен шлем. Не мога да кажа, че е точно грозен, но не мога да кажа, че ми харесва. Лорденския е окей, да. Окей. Restrict Elf Dwarf for Human. Elf Dwarf for Human. Това става тук, е. Защо всичките шлемове не стават за нас? Ние не можем да си построим шлем ли е? Гати майтап. Тук броните. Аз тук за броните мога да кажа, че това е окей броя. Мисля, горе-долу като тази, само че по-красива. Но тази е доста по-дебела броя. И аз мисля да скочим баш на нея, защото Arbor Rating е доста по-висок. Ще сложим Greybear Claw, защото нямаме друг уникален грилиант, уникална съставка. Естествено, пак ще заложим на Iron, тъй като имаме най-много. Simple as that. Толкова просто. Сега, тук има Dragstone и дава 13 Constitution, 13 Strength от Iron, от Onyx също 13 Strength и 13 Constitution от Silverstone. Тъй като мисля тук да сложим повече кръв да имаме, въпреки че другия вариант е Strength да имаме. И двете са nice. Но някак ми се струва по-логично меча ни дава атака, бронята, защита, т.е. кръв в случая. Въпреки че защо път да не заложим директно яко на Strength и по-малко на кръв. Добре, да кажем за момента, че ще пак Iron. Да видим другите неща, какво ще ни дадат. Spear Resistance. Heal Bones. Heal Bones се прави така, че когато ни хилват или пием някакъв вид
потион, хилваме се по какъвто и да е било начин, се хилваме с 18 в случай процента повече. Magic Defense. Magic Defense е ясен, той ни защитава от магии, това ни дава резистенс срещу електричество. Пак Magic Defense. Heal Bones. Magic Defense. Heal Bones казахме. Защита от призраци, пак Magic Defense, Magic Defense. Така, аз от тук, това, което харесах, е най-вече Heal Bones. Heal Bones най-много ми допадна. Той е 23% Heal Bones. Така, я видим тук какво може да получим. Range Defense. Range Defense не е зле, защото, може би знаете, какво ни правят стрелците. 9% ми е малко, честно да си призная. Cold Resistance 23%. Добре. Sunderland Hit. Добре, това не съм сигурен какво точно правеше. Трябва да помисля малко. Това е Resistance, окей. Това какво прави? Cold Resistance. Cold Resistance не мисля, че ще ни трябва. Въобще тия Fire, Cold, елементалните мисля да ги пасувам. Ако ще е, евентуално може би Magic Resistance. Или други вариант е... Значи колебанието всъщност в конкретния случай е Range Defense. Или... То май тук даже няма такова. Или Sunderland Hit. Така. Аз съм сигурен, Sunderland Hit тук в конкретния случай какво си има предвид. Той е защитава ни от това нещо. Доколкото си спомням, Sunderland Hit беше свързан с... били беше стана. Или беше... Или намаляваше на годината армора. Но мисля, че беше стън. Не, стъна всъщност не това е другото, чакайте. Добре, да кажем, че не знам какво е това. За това ще кажем Range Defense. Constitution, 13 Strength. Така тя става доста дефендарска броя, честно казвам. 13 Constitution, 23 Healing Bones, 19, 9 Range Defense. В какво лошо има да сме дефендарски настроени. Въпрос аз как мисля да развивам този пич. Аз мисля да го направя River. Съответно ще играем на малко кръв. И на армор. Съответно, ако играем така, повечето кръв, процентно тук, която мисля да използвам, ми се струва, че ще ми е ненужна. Или пък също, що да не е нужна. Напротив, ще си върши работа. Защото ние като оставаме на някакъв определен процент от кръвта, почваме да правим повече демидж, да. Само, че когато имаме повече Constitution, когато оставаме на 10%, все пак ще сме на повече хитпоинтове. Добре, ще сложим Constitution. Ще сложим 13 Constitution. Мисля, че ще ми свърши работа. Хилик е Dury Quarter Armor. Въобще не имам намерение да поправям добрите хора от това. От
BioWare, които са решили, че така ще ни съкръщават нещата. Това нещо го, златната статуйка тук ни синхронизира схематиците между селовете, за да можем да имаме всички, а това нещо по принцип ни дава някакви неща, такива специални екипировки в началото от разни DLC, милосите и така нататък. Ние сме ги взели, нищо особено не са. This place, though, it'll be all right. It's Inquisitor now, isn't it? That'll take some getting used to. Имаш цялото време на света, за тебе и за мен и за двама нищо е странно. You think it's За strange двама to ми е say. странно, It's ще ни stranger трудно to се. hear. Don't let it go to your head. We need you level. Ще ни е трудно да Everyone's привикне. got a big hard reason to hate Corypheus, and we already did, but we didn't have a name. You're the surprise, not him. Донеси нещо от Хел. We left in a hurry, but you got into your old place. Save anything? Family hammer. It's as stupid as it sounds. It's good to be back at work. Прощайте. Как е новата сграда? How is this place shaping up as a forge? Better than Haven ever could be. Not the way I wanted an upgrade, but ever forward. Всичко функционално е. You've got it all up and running? Your basics, like always. There's space here for, I don't know what. This place was Awesome. built for something big. It'll be a job to fill it. Някакви мисли за това, което загубихме? Have you any thoughts about the people we lost at Haven? Flissa. So sad. Too young. You know I armed Lizette head to foot. Glad she went out fighting. The rest of us go on. It's what we have to do. You gave us the chance. Thanks for that. Какво беше се дагна? Any thoughts about our new tenant? You sure she doesn't own the place? Acts like it. No offense, it needed work. And fine work she's done to it. And for you. Don't mind me. Been a lot of change lately. Cheery as sugared flowers she is. Супер I'll е. be back later. I'll be here. Супер е. Така, тук изтървахме някакви неща. Сега се сетих. Modify Armor. Modify Armor ни позволява първо видим дали ние можем да си сложим тази броня, където си я построихме, защото ние хубаво построихме. И тази броня не е станала, кой знае какво, честно казано. В смисъл такъв, там имаш един шанс за това нещата ни да се увеличат, да са малко повече. Както тук мога да видите, тук нещата са се получили като хората. Първо, демидж е повече отколкото пише. Това е благодарение на Дагна, този специален артефакт, който са Стайрон хита. Мисля, че ни е повече. Не съм сигурен. Страните със сигурност повече, защото иначе беше 6. Да, получаваме плюс 1 от цялата работа. Да, такива малки, те са малки бонусчета. Зависи какъв артефакт слагаш, да и колко ти е голям шанс, колкото си спомням. Но ето, че тук, за жалост, ние не сме впаднали някакъв допълнителен бонус. Бонус армор или каквото и да е било. Както и да е. Това не е някаква, кой знае каква болка за умиране. Проблемът обаче е, че не можем да си слагаме много шлемове. Така че тук в общи линии с шлемовете сме с каквото има. Това да носим. Каквото има бът, каквото и носим. Гледам, че и медальона нещо не ми е като хората. Или това е някакъв тъп медальон. Окей. Слагаме го. Ще прави бариера, когато ни ударят. Има някакви апгрейди. Да. Сега, армор. Вече знаем, че можем да си го сложим този. Да видим какво можем да сложим. Имаме сигил в дънък, което ни дава 25% хилик бонус, минус 25% атак. Не ми хареса. Heal on kill, максимум health, 50% минус. Това е окей, тъй като ние сме на River. И имам чувство, че това ще ни помогне по някакъв начин. Мисля, дигнахме Constitution. Значи мога да се каже, че
Там сме балансирали малко нещата. Тук също мога да правим някакви неща, но за жалост ние нямаме дръжка за нашето ново оръжие. Всъщност може би трябва да е тук, Modify Weapon. Да. Тук няма дръжки, няма нищо за нашето ново оръжие. И така, приключихме с тази част. Сега е време да отидем до военната маса. Да видим кой си свършил задачите, кой не си е свършил задачите. Кой иска да поеме по нови приключения там, кой не. Надявам се, че всички са готови и няма търпение да ги изпратят по света. Да ни носят някакви подаръци и готини работи. Да вършат работа. Тук очертая остават 7 минути. Тук обаче нашия приятел Кълън е готов. Атар. Demons, you got us. Demons. You got us, demons. Some of them were on fire. You're the best, Adar. You don't have to replace that broken blade for me now. We're even. Добре. Чагът е доволен, че сме го сбили с демони. По-хубаво от това. Така, letter to Josephine with information on Dragon Hunter. Outro dragons were rare until quite recently. She had slain 4. Those who have been... коя е тази Dragon Hunter-ка? Those who have been her fight say that seldom does one see anyone to toll she moves so quickly. For she stands head and shoulders above both the else member of the burlesque and the smugglers, yet moves with the grace neither can match. Добре. – 10 минутки, 14 минутки, 13 минутки. Какво? Ще дойдем ето тук, обаче. Искам да дойдем тук и да завършим всички тези задачи от тази страна. Амбасадор Монтилейт, или там как се произнася. Outro, we have not always been eye to eye. I believe that one of these subjects will be in perfect agreement. Така, чакайте. I believe that on this subject we will be in perfect agreement. I would like to build a monument at the site where heaven stood. As a memorial to all those who gave their lives defending the faith. Shall we work together to honor these fallen heroes, Madam Ambassador? Естествено. И нашия приятел Кълън казва, че е сигурен, че ще намери някакви доброволци в измежду техните редици, които да помогнат с построяването. Ние ще се възползваме от доброволците. Бизи. Ресурс. И в общи линии тази наша приятелка Джозефин трябва да изпратиме някъде друга. Това е час с страшно много време. Това е по-така. Commander Cullen. As I understand, you are the military commander for the Inquisition venture to Terrible Redoubt. Това не ми е ясно. Какво е? Не го прочетох от хората. Както и да е.
The safety of the non-combat non-combatants who lent their influence to your organization was therefore your responsibility. My brother, Leonid Pontival, was his life in that debacle. Бате, мой говорите малко по-нормално. Аз ви чакай. Не знам, защо тръгнах да превеждам. По някаква причина. I call upon you as a man of supposed honor to answer for his death in a duel to be fought in the Vale Warrior. Down in 1 week time. Витком дрън. Витко е. Тя вярва, че познава някой, който може да говори с този пич и да го убеди да не се долираме. Добре, правилно. Още даже не сме излезнали от главния замък, разбирате ли? This place. So much room for whatever was here. Да. Писма са не ми се четат. Дигнахме леваче суперско. Разкажи ми повече за I'm interested in what you told me of yourself and your studies. If you have time, I'd like to hear more. You continue to surprise me. All right, let us talk. Preferably somewhere more interesting than this. Къде отидохме? Къде отиваме? Какво става? Какво правим тук, бе? И що всичко е разкъртено? Haven is familiar. It will always be important to you. We talked about that already. I sat beside you while you slept, studying the anchor. Мерси, това би трябвало да е било бързо явие. How long can it take to look at a mark on my hand? A magical mark of unknown origin? Tied to a unique breach in the veil? Longer than you might think. I ran every test I could imagine. Searched the Fade, yet found nothing. Cassandra suspected duplicity. She threatened to have me executed as an apostate if I didn't produce results. Разбира се, ще го направя. Cassandra's like that with everyone. Yes. You were never going to wake up? How could you? A mortal sent physically through the Fade. I was frustrated, frightened. The spirits I might have consulted had been driven away by the breach. Although I wished to help, I had no faith in Cassandra, or she in me. I was ready to flee. Бил си достатъчно умен да не го направиш.
If you'd run, Cassandra would have been certain of your guilt. She'd have hunted you down. You are likely right. I told myself, one more attempt to seal the rifts. I tried and failed. No ordinary magic would affect them. I watched the rifts expand and grow, resigned myself to flee, and then... It seems you hold the key to our salvation. You had sealed it with a gesture. And right then, I felt the whole world change. Не се случи така. Не се случи така. You didn't say it that way, I don't think. You just said it. Is that how you remember it? That is what I mean about perception shaping our existence. But that's only true in the Fade. Where do you think we were? This isn't real. That's a matter of debate. Probably best discussed after you wake up. Окей. Значи сме били през цялото време в света на сънищата готино. Найс. Тук сме в нашото легло. Така да е, в нашата стая. Били сме в нашото легло, сега вече не сме. Я ви. Аз по принцип съм сложил един мод, който ни позволява да си слагаме някакви по-така джиджини дрежки. С идеята, че исках нещо визуално, което имам някакво усещане, че моят този за повечето приказки между нашите компаньони не работи. Като хората. И от тази гледна точка това със сигурност не изглежда като част от мода. Тоест, те са някакви брони, които заместват дрежките. 3 мисля, че съм сложил. Сега да видим дали ще намерим още 2 брони. Може би са това. Не, това е някакво много грозно. Това трябва да е също само, че златно. Да. Изглежда, че може би само едно от облеклата ми е различно, защото със сигурност не е такова червено. Е съвсем различно. Е някакво броя. Добре, може би не съм пуснал мода като хората, може би не работи точно както си мисля, че работи, но със сигурност работи. Поне едно от облеклата ни е сменено. Не ме кефи особено много точно това облекло, но по-добро от всичките останали. Търсим си правилната броня за нашия пич, правилното облекло, защото нека си не ме кефят как постоят обикновените трешки. Тук е разчистено. Трона ще ви го кажа малко по-натам. Поправи, тук видяхме, че някой беше приключил с неговата задача. Доста обикаляне по
между троновете, роновете и така нататък. Троновете, моловете, глупости приказвам. Искам да кажа, че доста обикаляме до тронната зала и между Lord Table и тронната зала постоянно напред-назад вървим. Добре, някой отрепал някого. Няма да чета този път нагоре, защото ми отнема повече време. Can you arrange what we discussed earlier, Ambassador? I found the money. The Inquisition will compensate the families of those we lost at Haven. Thank you. Inquisitor. Това е чувство, че си някакъв разказ директно взет от книгата на Варек. Някакъв криминален. Прощайте. Що става, печай? We can't fight a god. The elder thing's not a Hello, god. Inquisitor. He's Honored to help darkspawn. with these. They make us whatever they no are. darkspawn. But they say that's why he cut the sky. To claim the throne. You're telling me gods fight like owls? Sounds like bullshit. Това никакъв бог не е, ще му светиме маслото. Здрасти! Това беше странно, това беше незнано, това беше... Ще кажа, че било някакво невероятно преживяване, защото Never done anything like that before. до сам нашия пич не го е правил. Regularly talk to people in dreams? No. Consider that one more rule you have effortlessly broken in your rise to power. I had no idea that the anchor would allow you to dream with such focus. It is truly remarkable, but I am reasonably certain we are awake now, and if you wish to discuss anything, I would enjoy talking. Разкажи ми за твоите пътувания, приключения. I'd like to hear more about what you saw in your exploration of the Fade. I would be happy to share it with you. Разкажи ми повече за старите руини. Tell me about the old ruins you explored. I found the ruin of Barandur, a lost to winter city buried deep beneath a dead and barren wasteland. Volcanic ash had sealed it tight. In one dark moment, every living creature in the city seared and smothered. They were statues in the ashes, like a mold made to recall the lost. Разкажи ми за духовете.
Tell me about a spirit you encountered. I met a friendly spirit who observed the dreams of village girls as love first blossomed in their adolescence. With subtlety, she steered them all to village boys with gentle hearts, who would return their love with gentle kindness. The matchmaker, so I called her. That small village never knew its luck. Разкажи ми за старите спомени. Tell me about the old memories you found in the Fade. I saw a savage human horde go marching toward the battlefront. They sang a soldier's hymn to keep formation. The primal music shook the ground. These savage, unwashed warriors carried harmonies no chantry choirs mastered, though their cause was all but hopeless. They sang songs that made the spirits weep. We'll talk later. Goodbye. Друго нещо мога ли си говорим с те? Явно да. Сръбни, баца. Сръбни. Хубаво си е кафенцето. Нищо не му да падна. Something wrong with your tea? А, то чай. It is tea. I detest this stuff. But this morning, разбирам I какъв need to проблем. shake the dreams from my mind. I may also need a favor. Наистина, ти? Кажи какво трябва. You just have to ask. One of my oldest friends has been captured by mages, forced into slavery. I heard the cry for help as I slept. Такова, как чуваш неговите викове? When your friend was captured, how did he... she... It. it? My friend is a spirit of wisdom. Unlike the spirits clamoring to enter our world through the rifts, it was dwelling quite happily in the Fade. It was summoned against its will, and wants my help to gain its freedom and return to the Fade. Нека изследваме. Защо не е искал да влезе? I thought spirits wanted to find their way into this world. Димас. Some do, certainly. Just as many Orlesian peasants wish they could journey to exotic Rivain. But not everyone wants to go to Rivain. My friend is an explorer, seeking lost wisdom and reflecting it. It would happily discuss philosophy with you, but it had no wish to come here physically. Защо са го призвали? Do you have any idea what the mages want with your friend? No. It knows a great deal of lore and history, but a mage could learn that simply by speaking to it in the Fade. It is possible that they seek information it does not wish to give, and intend to torture it. Добре, ще помогнем. Приятелите на нашите приятели са Alright. наши приятели, така че Let's go get your friend. ти да Thank you. помага. I got a sense of my friend's location before I awoke. I'll mark it on our map. Така, добре, поговорихме с тебе. От тук отиваме в главната зала. Въпросът е тук какво има. А тук вече излизаме навън. Добре. Връщаме се. И тръгваме насам. Га. Дориан, добре. Ние първо ще обиколиме, после ще говорим и с Дориан. Сега, понеже този епизод ще стане 1 милиард часа, докато обиколиме целия замък. Има толкова много хора и неща, с които трябва да си говориме. Тук там мисля да го направим на 2 епизода, то се виде. Или пък да бутаме един много дълъг епизод, където е приказки такова. Приказки изследване на замък. Може би така ще направим един някакъв брутално дълъг епизод. Brilliant, isn't it? Ще помислим One по moment you're въпроса. Ще trying видим to как ще се restore получи order това in a сега. world gone mad. That should be enough for anyone to handle, yes? Then, out of nowhere, an archdemon appears and kicks you in the head. What? You thought this would be easy? No, I was just hoping you wouldn't crush our village like an anthill. Sorry about that. Archdemons like to crush, you know. Can't be helped. Am I speaking too quickly for you? Не. Отъкчаваш ме.
Не. You don't need to worry about me. I can keep up. Yes, I noticed that. Did you now? Certainly. If you were a slack-jawed yokel, you'd already be dead. I always assumed the elder one behind the Venatori was a magister. But this is something else completely. In Tevinter, they say the Chantry's tales of magisters starting the Blight are just that. Tales. But here we are. One of those very magisters, a dark spawn. Казват, че църквата лъже. Who does the Imperium say started the Blight? You know how it is. Not us. They say dark spawn were always there. Magisters and the Blight aren't even related. Is that a surprise? No one wants to admit they shit the bed. But if Corypheus is one of the Magisters who entered the Black City and he's dark spawn, what other explanation is there? Не е нужно да си признаваш, ако Амбър Хърт е наблизко. Всички знаят кой е усрал леглото. Той може да лъже. Той може да лъже. We only know what Corypheus claims to be. True. He might be a convincing liar, or delusional, or insane. Абсолютно. But how many delusional maniacs are going to have that knowledge? He broke open the Fade. I knew what I was taught couldn't be the whole truth, but I assumed there had to be a kernel of it, somewhere. But no. It was us all along. We destroyed the world. Ти не си отговорен за това, You didn't do успокой се. anything. Those men did. 1,000 years ago. True, except that one of them is up and walking around right now. Not to mention I have idiot countrymen who would happily follow him down that path again. I have no intention of letting Corypheus win. Not without someone from Tevinter standing against him. It would have been nice if you'd helped stop Alexius. But that's not how things went. So be it. If it's all the same to you, I'd like to stay and help the Inquisition. Чакай сега първо да те разпитаме някакви неща. Ще се биеш срещу собствените ти хора. You'd really fight your own countrymen. Southerners like to think of the Imperium as nothing but slavers and cultists. Why not? That's all you see. But it's not true. Some Tevinters are not only handsome and well-dressed, but rather put off by all that rot. So, I'll happily kill cultists or anyone who thinks a darkspawn god is the way of the future. Може да си шпионин. What if this is a ruse? The Venatori could have captured you, sent you here. Rather elaborate, considering they'd need to have assumed you'd escape Haven. But I am the ideal spy. Charming, clever, perfect teeth and hair. It all fits. How about this? Let me help, and you can hang me later, if you wish. I look good in rope. Добре. Добре дошъл. We can use all the help we can get. No one will thank me, whatever happens. No one will thank you either. You know that, yes? Никой не знае това, не ми трябва техните That's not why благодарности. I'm doing this. I knew there was something clever about you. All I know is this. Corypheus needs to be stopped. Men like him ruined my homeland. I won't stand by and let him ruin the world. Добре. Oh, and congratulations on that whole leading the Inquisition thing, by the way. Добре, е малко така особен тип, да речем. Roderick, that Chantry fellow who led us through the mountain from Haven. You know he died, I assume. Got us as far as the camp and then that was it. Бях изненадан, че помогна. I'm shocked he helped us instead of running off. I imagine being attacked by something undeniably evil changes one's perspective a bit. Yep. I helped him walk. He talked about you quite a bit. He just Interesting. needed to be sure you were Andraste's chosen.
He was terrified of what it meant, if it were true. But in the end, he believed. He asked me to tell you he was sorry. Не съм сигурен, че мога да кажа, че беше добър човек, така че няма да го казвам. Мога да му благодарим, че ни каза, но аз не вярвам. Ще му кажем благодаря, че ми каза. Thank you for telling me about that. I thought it was important. Anyway, we can talk about something else if you'd rather. Защо наистина си тук? Защо наистина си тук? There must be some reason you haven't left. You can't want to stay. Why? I have to be fond of you to agree with what you're doing. I do think you blunder about, Inquisitor, thrashing like a caged dragon at everything that displeases you. I still believe Corypheus needs to be stopped, and that I need to be here to help stop him. Защо е толкова важно? Why is that so vital to you? There must be a reason. I'm just whimsical that way. Of course there's a reason. Corypheus was a magister. He represents everything dark and terrible in my country. I have to help. Even if it means I stand on the sidelines watching, I'll do it. I need to know he's defeated. If that's meaningless to you, then tell me to go and I will. Чакай, Печо, успокой се, че ти пестен и шамар. Така. No, I'm not asking you to leave. Excellent. Then let's not belabor it further. Опа, много ти струва да говоря на Assume едната. you're Talvashoth or something like. Why would you assume that? If you weren't, you would have split my skull open at our first meeting before I said a word. Centuries of warfare with the Canari do lead to this state of affairs. Срещал си конари? You've encountered Canari before? Canari raids are rather old hat for anyone from the Eastern Imperium, although the attacks aren't quite the rampaging wars of ages past. Now we're like two angry dowagers who only remember to spit at each other when they pass on the street. Ами лично? Виждал ли си ги лично? Did you meet any Canari personally? None who weren't rushing towards me with a sword. I was too busy running in the other direction to say hello. I've met some Talvashoth in my time, however. Mercenaries and a few merchants. They're not the same as Canari. Might easily be a different people altogether. Не мога да кажа, че сме чак толкова различни, защото не съм сигурен дали сме толкова различни или не сме. Ме струва, че сме брутално различни. Ще кажем, че се равно, че някой знае. Е готово да ще кажа. If only other people knew that. It's a southerner thing. Most of them don't even know what a Canari looks like. Forgive their ignorance, O mighty one. They shall learn proper fear in time. То е малко сложно. Малко е сложно с конарите, но явно това е оригиналната раса на конариката. Защото всеки може да откюна, независимо от неговата раса. Няма проблема, ако и ти нямаш. В противен случай мога да ти If you have песна no шамар. problem with me, I've no problem with you. A philosophy I've learned to live by. No issue with my being Inquisitor, then? None that specifically involve you being so very, very large. No. Good. Разкажи ми за себе си. It occurs to me that I barely know anything about you. Beyond my being a mage from Tevinter, you mean? Beyond that, yes. And beyond my being so charming and well-dressed, which is obvious to anyone. Играеш си с късмета, момче. Let's move on, shall we? I am the scion of House Parvis, a product of generations of careful breeding and the repository of its hopes and dreams. Naturally, I despised it all. The lies, the scheming, the illusions of supremacy. That's Tevinter in a nutshell, isn't it? Needless to say, my family was not happy with my choices. Семейството е било ядосано.
Why would your family be upset with your choices? Because I rejected their idyllic plan. If they had their way, by now I'd be married to some unlucky girl from a powerful family. We'd live in luxurious despair, despising each other as I waited to take my father's place in the magisterium. I declined the honor, and thus it's best I'm far from home. Less of an embarrassment that way, you see? Ти не харесваш ли Винтер? I'm getting the impression you don't care much for your homeland. On the contrary, I care for my homeland a great deal. Така излиза. There's so much potential. Sadly, we squander it. We refuse to acknowledge how far we've fallen because pretending is easier. We pretend the Canary can be beaten. We pretend that we're superior to everyone, even our own people. Not everyone feels that way. I don't. Sadly, we're the minority. Защо ти пука? It just seems so much of what you say about the Imperium is entirely negative. It might sound that way. For all our faults, my people have many virtues. We are laden with history and culture. Tevinter is where Thedas truly began, remember? We treasure our past and preserve it. You can walk down a side street and find nothing built during the modern ages. And despite appearances, we care deeply about everything. We have no reserve, not in war and not in love. If I truly believed my homeland was beyond all hope, I wouldn't miss it so much. Внимателно оплождане, развъждане. What did you mean by generations of careful breeding? The great families of Tevinter don't have children. They refine traits, weed out the undesirable and promote the rest. My mother was Тоест, chosen имаш for my правилните father гени, because ти имаш magic was правилните strongly гени. in her blood. Never mind that they loathed each other. Да, се взимаме. They wanted a son who could become Archon to make House Parvis the envy of the Imperium. They got me. A cautionary tale that you should be careful what you wish for. Нещо като брака по сметка, само че тук се гледа генетичния код и магическата сила. Може би и статуса. Даже най-вероятно и статуса. Защо не се върнеш? Why remain with the Inquisition? Why not go back to Tevinter? I'm not exactly welcome back home. Not that it matters, I'm quite accustomed to being a pariah. It adds to my charm. I can do more for Tevinter here. If the Venatori succeed, it'll set my homeland back 1,000 years. I'm sure some magisters would disagree, but that's why we kill them. Това е I всичко think за I've сега. heard enough. That's too bad. I never tire of talking about myself. Разкажи ми за империята. I'd like to ask you about Tevinter. Ah, yes. Everyone outside the Imperium always seems quite fascinated by it. Probably why they come up with so По-скоро many ridiculous заинтересован. tales. Flying cows over Minrathous. That's madness. All right, that one's actually true, but the cows didn't have wings. I digress. Anything in particular you wanted to know? Наистина ли магиосите там управляват? It seems strange that an entire empire would be ruled by mages. I find it strange that your mages don't rule anything at all. Actually, the fiction in the Imperium is that mages don't rule. The magisterium rules. That magisters are all mages is considered a convenient technicality. Магистратът. What is the magisterium, exactly? The upper house of the Imperial Senate, and the only part worth having a seat on. Those seats are split among the circles of Magi, the Chantry, and the major families. All majors now. It's odd that outside the Imperium, you use Magister like it applies to every Tevinter mage. Тогава какво си ти? If you're not a magister, then what are you called? No special title? I'm an Altus, which is almost as good as a Magister, depending on who you ask. И Аутус е? I've never heard of an Altus. Upper class. Those families who trace descent from the Dreamers, the first prophets of the old gods. If you're a mage and you're not Altus, then you're Later.
lower class. If you're not a mage at all, you're soperati. That's everyone else. We do love our fancy words. Добре. Какво знаеш за знака? I thought the Archon ruled over the Imperium. Знака коства. Well, yes. Technically, he can overrule laws passed by the Magisterium, but that never happens. Even so, he gets to appoint new magisters, which means all the families vie madly for his favor. Thus, the Archon gets invited to all the parties. The truest path to Tevinter influence, let me tell you. Явно нещо не съм видял като хората по-рано, както и да е. Но магиосите управляват. If it's a fiction, that means mages do rule, then. Yes and no. Let me put it this way. Mages do rule, but not all mages are equal. If you're not from the right family, chances are you don't rule anything. Maybe you're even a slave. The idea that anyone could be a mage, however, keeps the masses placated. Това сега, че пише Енкър, както и да е. Това вярно ли? Can anyone be a mage? Technically, the potential runs mostly in bloodlines, but it's been known to happen. More importantly, commoners believe it can. Tevinter legend is chock full of mage heroes from humble origins. So they hold out hope. Someday my son or my son's son will be a mage. Someday. Poor sods don't realize that means he'll be a quaestor at the arse end of the 100 pillars, at best. Това е лошо ли? Being a quaestor isn't a good thing. I imagine the average non-mage likes to think so. Counting numbers and shuffling papers all day is better than many occupations after all. If you're a second-class citizen among a pack of piranha, however, your outlook changes. Искам да попитам нещо друго. But let me ask you something else. Of course. В Империята имате ли църква? There's an Imperial Chantry, isn't there? With its own divine? You people aren't supposed to talk about the Black Divine, are you? If you mention him outside the Imperium, people make that face, like you're urinating in public. But yes, we do have the Chantry, or a version of it. Night and day comparing it to yours. Наистина е толкова различна? Is the Imperial Chantry so different from ours? Not in theory. The main difference is in the whole magic is meant to serve man, not rule over him business. Back home, ruling the unwashed masses is serving them, for the good of the Imperium. Perhaps it started with good intentions, but these days it's academic. The circles are in command. Имате кръгове? There are circles of magi in the Imperium? We don't have dismal little mage prisons, if that's what you mean. They're academies, prestigious ones. We have Templars as well, but they don't cancel spells or whatever your Templars do. They're soldiers. They watch for abuse of magic, yes, but only those who are weak or who fall out of favor get dealt with. Mostly they enforce the Magisterium's edicts. The Chantry smiles and nods from the sidelines. Divine. Чай първо ще го пита дали е религиозен, ако се сета Divine, какво беше? Do you consider yourself Andrastian? The big question. It might surprise you that I do consider myself Andrastian. I simply do not believe in the Chantry. It is a relic, whether back home or here in the south. Something from a bygone age desperately clinging to relevance. It's not an opinion that makes me popular. Другите вика могат да възразят. Ами аз съм магиосник. Ще кажем, че църквата си има нейното предназначение и место. I disagree. I don't think the Chantry is irrelevant. Not to most, no. Perhaps just to me. I'll say this. I may not believe in the Chantry, but I believe in you. In me?
that the Maker sent you, whether through Andraste or fate. Cassandra is not wrong. You are what we needed most at the moment we needed it. That's what they will say in ages to come. You fool, I don't know. I'm surprised you think that. Ще кажа, че се съгласявам с него. That's true. I feel the same. My, someone's full of himself. Шайт. I was just agreeing with you. Don't agree on my account. A little doubt wouldn't harm the Herald of Andraste. Me? Исках да просто да получа approval. The world is bigger than I. Even bigger than you. It laughs at all the things we think we know. The Maker doesn't need me to believe. But I do. The thought of no one at all watching out for us is too frightening. Сега, Divine. Ще кажем черната свещеница. Do you really call him the Black Divine? We don't call him that, oh no. In the Imperium, he's the true divine. The woman sitting on the sunburst throne is some backwater pretender. It all stems from a disagreement over Andraste. Marvelous, isn't it? Why would they disagree over Andraste? It's not my field of expertise, but the Imperium believes Andraste was a mortal woman, a mage. Down south, they say, no, she's the bride of the Maker, ascended to his side, divine provenance, a blah, blah, blah. We feel better believing Andraste was one of us. Makes executing her less damning, you see. So we elected a man as divine, the South declared war, and we've been feuding cousins ever since. Свещеника е мъжа. So the Imperial Divine is always a man? All the better to distinguish him from that other one, yes. Don't think there aren't a number of female magisters who bristle at that. Why can't they be divine after all? Same reason you never see a man on the sunburst throne. Because that's how it's always been done. Excellent reasoning. Искам да те питам още нещо. Let me ask you something else. So many questions. Абсолютно. Възможно ли е Винтър да ни бъде съюзник? I'm wondering if the Imperium would be a useful ally. Чак, леко трябва да задрема, бе. Толкова ми е интересен този разговор. At least not officially. They'll disavow all knowledge of dangerous cultists. Secretly, many magisters will rejoice at the idea. And if the South falls to chaos in the meantime, all the better. Това е доста умно от тяхната It страна. would be in the Imperium's best interest to help. Surely it could use allies. I think the Imperium gave up on the idea of allies a long time ago. We've been fighting the Qunari for what? 200 years off and on? It's a point of pride that we go it alone. They'll sneer at the South behind their silk handkerchiefs and say, you've had it easy for far too long. Let's not forget that the Inquisition seems to be an arm of the Orlesian Chantry. Anathema so far as they're concerned. Да, сме. We're not part of the Chantry. The Chantry opposed the Inquisition's formation. You think that matters? Don't be silly. The Herald of Andraste. Your very title smacks of the Southern Chantry. You may as well be a heathen. I think they're far more frightened what you'll do if you succeed. Кръвата магия, нещо нормално ли е в Винтър? Just how often is blood magic used there? Oh, not at all. Not at all. That's what any magister would tell you. They'd be convincingly offended by the notion too. Of course, what people call blood magic here and what we consider blood magic are two different things. Вие как го наричате? What's considered actual blood magic in Tevinter? Blood magic isn't inherently dangerous. Using your own blood or that of a willing participant, what's the harm? The problem is that what's permitted only gets you so much power. And what if you need more? You always need more. That's where we get into sacrifices and demon summoning. None of that is done. Not officially. Behind closed doors, it's a different story. Real blood magic can give you an edge, a leg up against your opponents. It's safe to assume that any mage of rank does it. The rest are quietly shut out of power.
to put it bluntly. Темпларите не се ли намесват? You'd think the Templars would object. I imagine they did, long ago. Once their investigations might have been sincere. Then their balls were cut off. Too inconvenient. Nowadays, only the friendless are accused. And most of them probably innocent. Никой не възразява? There must be some mages who oppose this. Of course. I do. And I'm not entirely alone. Occasionally, there'll be a magister who makes noise. And then the reform talk begins. All very patriotic. Meanwhile, that magister will be quietly shunned. Chances are, surprise, it's learned he was a Maleficar all along. Most learn to keep quiet. Me? I enjoy the allure of pariahhood. Ами какво за робските дейности? Anyone who talks about the Imperium mentions slavery. It's the center of the slave trade. Ah, that is true. And did you have slaves? Not personally, but my family does and treats them well. Honestly, I never thought much about it until I came south. Back home, it's how it is. Slaves are everywhere. You don't question it. I'm not even certain many slaves do. Казваш, че на тях им харесва. You think slaves like it that way? Don't be ridiculous. I didn't say they like it. It's all most of them know. In the south, you have alienages, slums, both human and elven. The desperate have no way out. Back home, a poor man can sell himself. As a slave, he could have a position of respect, comfort, and could even support a family. Some slaves are treated poorly, it's true. But do you honestly think inescapable poverty is better? Поне от избор. At least they're free. They don't have slavery forced on them. You think people choose to be poor and oppressed? I doubt it. I don't know what it's like to be a slave, true. I never thought about it until I saw how different it was here. But I suspect you don't know either. Nor should you believe that every tale of Tevinter excess is the norm. Това е That's всичко. all I wanted to know. Fair enough. Това е I should всичко. go. As you wish. Най-накрая приключихме с него. Най-накрая приключихме с него. Давам 1000 лева. От кеф. Добре, с после. Първо да разгледаме тази стая. Здравейте, мадам! Greetings to you, Inquisitor. I am to serve as assistant to any research concerns. You'll find my skills are exceptional. I hope they prove useful. Ти си лоботомирана? You were made tranquil? Yes, Yeah. I am tranquil. It was necessary due to a Отделена. willful nature that made wielding magic a dangerous endeavor. I remember that being a difficult time, but I cannot remember why. My skills are well used in my current position. И са твоите умения? How can you serve the Inquisition? I am to aid in the research of all creatures encountered in your efforts as leader of the Inquisition. What makes you particularly qualified? I remember being fond of animals. I don't remember why. Ти заместваш Миниев. You're taking over the duties of Minerve? Минеев. Yes. She said she was needed elsewhere and that I should serve the Inquisition to the best of my ability. Окей. What is she doing? I wasn't told. Как върват твоите задачи? What is your evaluation of how we're doing? Adequate. Based on the partial improvements to Skyhold. As you Добре, were. поне с нея разговорът беше бърз. Сега, тази маса можем да оставя някакви неща, ако имаме. С тебе можем да си приказваме също. Oh, Inquisitor, greetings. I was Мисля, recently че е appointed жена by това, Sister бат. Liliana to keep her books in order. I'm so pleased to be here, helping out in my small way. Well, I Нищо should не get съм back to натиснал. work. Това автоматично си става. One Ще day I'm пробваме going пак, to read може би беше all някакъв these бъг. books. One day, when I have time. Добре. Така трябва да бъде. И тук са пак обратно при Дориан. Сега. Това место има още един етаж.
На него стои Леляна. Ние ще отидем там, само първо да минем през масата. Това ли е тук? Да. Да, оцелихме вратата малко. Първоначално се прецених, че може би съм сгрешил вратата. Така, оп. Остават 4 минутки, ужас. Ужас. Не, може и да свършим с това на чета, може и да свършим след 4 минути чак. To wash out angry at all the world. That is not excuse, perhaps it will be render him understanding at least. Many of those in my flock lost loved ones in the conclave and in the civil war. This time's exact a heavy toll from all of us. Or from us all. All of us military power. Many of the light of the Maker lead us all through this darkness. Добре. Нашата връзка... Yes, thank you. Нашата връзка си свърши работата. Така. Тук обаче забелязах, че Edgy Diary получихме. Please convey my thanks to the Inquisitor. The Inquisition soldiers were of great help in clearing the area for the memorial's construction, and the sight of their uniform raised spirits immeasurably. The monument will stand forever as the testament of the strength and fortitude of the faithful. Маркюса и кой си. Екстра. Свършихме тук работа. Сега имаме това. Тук ще изпратим към. We all heard the rumors, put mages in the Wending Wood, the Inquisition controlled the Templars. Does it not? Surely it is your responsibility to act. Thomas Eddie Coisi, Order Proprietor of Erifossi. Good. I've received several complaints from various merchants. No one has been able to verify these claims. One way or another, the major trade routes between Denerim and non-thriving Амарадантин. Някои думички много ме затрудняват. Runs through this region. The Jarl of Amaradantin would consider it a personal favor if your Templars investigated Josephine. But magic requires a quick, decisive response. Our Templars can handle it. All right. Изпращане. Имаме две, които можем да изпратим Джозефин от тази страна да ги върши. Едното е супер дълго. Другото е дълго, но не чак толкова много. We have received a message from Ozamar. Knowing an ancient darkspawn
threatens terrace. Ancient Darkspawn threatens terrace. Да. Заплашва го. Окей. King Harrowmont officially declare his support for the Inquisition. Супер! Да изпратим делегация да Оземар, която бързо да бетонира... Да, значи пращаме делегацията. Нямаме друга опция. Която бързо бетонира намеренията на краля да помогне на инквизицията. Оп, и тази задачка вече е готова. A letter has arrived at Skyhold, addressed to nobody. No one saw the courier who brought it. You encroach upon the domain of high powers. Will answer to us. The letter is unsigned, except for a wax seal depicting 6 crossed swords. Не знам, карта може би? Shadow of Tenery. 2 часа. Това не можем да изпълним, това не можем да изпълним. Това сигурно ще е доста дълго. Тези тук са ресурси, не ни трябват. Долу с реквест, да видим тук какво става. 42 минути ми харесва. Now that you're in the charge, there is something I thought I'd bring up. There are Venatori mage out there working in the wilderness. This comes as no surprise to you, since you can swing a dead cat without hitting one of Corypheus' minions. But these particular Venatori have additional significance to myself. For one, I know them, personally. I will call them friends, в кавички. Except that would imply I didn't want them dead, which I do, since I have an idea of where they might be, thanks to an investigation I began before coming. Thanks to an investigation I began before coming south. I thought we could put our heads together and track them down. Водичка. At which point they would sneer something at you in the winter. And you will be forced to kill them, which makes everyone happy. You for eliminating a potential threat, me for eliminating a man and woman, too stupid and short-sighted to be permitted continued breed. Да. They will be less happy, but who cares about them? Up to you, my lord, Inquisition, Dorian. Let us, така. Лилиана каза да я оставим тя да се вземе с това. Леко тихичко, без да умираме останалите венаторите. Окей. Let's see what we have. Оставаме Лилианчето да се заеме с тази задача. Ние си продължаваме по пътя, защото трябва да обиколим замъка, който е огромен, а още не сме излезли от първата част. Ето какво става тук. Тук казахме, че имам още един етаж. По правата посока ли съм? В правата посока съм. Джугада.
стола не може да се приказваме. Обаче можем да дойдем тук. Тук готиното, че имаме fast travel, имаме някакви документчета, които с веднага ще вземем, естествено. Ще ги прекараме при бързата процедура, защото няма нужда да ви мъча ушите, докато чета и тук. Ортел чета просто за да не е някакво много дълго мълчанието в момента. Но както казах, не обещавам, че за напред ще чета сега. Просто е така, малко за разнообразие. Здрасти, Лилианче! Си налеем водичка, докато си приказва тук. Не съм сигурен каква е логиката да те обвиняваме тебе. Може би идеята, че ти си спаймастъра, който трябва да ни информира, но не. Обвинявам Корифия заради неговото нападение. Ти си правил каквото си направил. I keep wondering if I could have done something different. When the first of my lookouts went missing, I pulled the rest back, awaiting more information. If they'd stayed in the field, they could have bought us more time. I was afraid to lose my agents, and instead we lost Haven. Или можехме да загубим и двете. More likely they would have stayed out there, died, and we would have lost Haven anyway. You don't know that. Their lives could have bought Haven a small chance. My people know their duty. They know the risks. They understand that the Inquisition may call upon them to give their lives. Те са войници, нашите хора не са лесно заменими, да кажа. Те са войници. True. There are soldiers. They'll do what we need them to. If Corypheus is cold, I must be colder. War demands sacrifices of us all. Our agents have encountered more followers of Corypheus, these so-called Venatori. Their leader, Calpurnia, has them searching elven ruins. For what, I do not know. I propose we stop the Venatori before they find what they seek. Коя е Do you know anything about Calpurnia? Only that Calpurnia is a name from ancient Tevinter legend, an unusual one. She was a priestess of Dumat, foster mother to the founder of the Imperium. A name like that is meant to assure the Venatori they follow in the footsteps of legends. We must prove them wrong. What strategy do you have in mind? A subtle approach. These Venatori have been shadowing a merchant called Vicinius on Calpurnia's orders. They've investigated his finances, surveyed his warehouses. I propose that you meet with Vicinius. Flatter him. Find out what he knows of Calpurnia. Разкажи ми за Vicinius. Vicinius sounds like a Tevinter name. Born in Tallow. Although he claims to be from Virantium, he sells rare oils and amber, and prefers red wine to white. What side of the bed does he sleep on? He's unremarkable. I cannot think why Calpurnia would care. Ами какво, ако нищо не знае? What if Vicinius is as much in the dark as we are? It never hurts to eliminate an avenue of inquiry. And we should tread lightly with the Venatori. They have contacts and spies, just as we do. The sooner you speak with Vicinius, the better. Ще го накарам да говори. If flattery По един doesn't или work, друг I'll try начин. something stronger. As bards say, begin with the sweetest verse. Vicinius could be a most helpful friend. I'll make arrangements for you to visit his summer home in Valrayo. Hopefully, your attention should be enough to pique his interest. We'll have Calpurnia's secrets yet. Така, обаче ние си имаме още
утрехи приказки да си изкажем, така че няма да е бърза работа, както се вика. Джастин сигурно ти липсва. The Divine's death hit you hard. How have you been feeling? Oh, you are referring to my outburst in Haven. I am much better now. Justinia was such a dear friend and there were so many things going wrong. Разкажи ми за тях. Sometimes it's best to talk these things out. I was there when the hero Ferelden defeated the archdemon. We won the day, and I thought the Maker smiled on me. When the Divine requested my help, I went to her. I owed her that much. I sacrificed so much to do the Maker's work. But now Justinia is dead. I was angry. I felt betrayed. But I shouldn't have let my emotions get the better of me. I'm sorry. Не е нужно да се извиняваш. Не е нужно да се Don't извиняваш. apologize. Мисъл, това е Лилианчето. Няма как да Thank you. сме гадове към нея. Enough of this. Let us think more pleasant thoughts. Така. Ти си лявата ръка на Джастиния? They called you the left hand of the Divine. That they did? What of it? Защо основа Инквизицията? What is the point of an Inquisition? Justinia would have started the Inquisition if the Divine Conclave failed to restore peace. She hoped that with enough support, we could challenge the very tenets of the Chantry. She wanted the Chantry to treat the mages fairly. But sometimes I wonder, why stop at mages? The Chantry has committed many injustices. If we're going to change it, why not change the whole thing? It's just a thought. None of this will be possible if we fail. Мислих, че не мога да си свърши работата. Are Яве. you saying I won't do Justinia proud? I'm saying I thought it would be her leading us. I'm passing no judgment on you, Inquisitor. Защо да се присъединиш към моите бойни другари? I could use the left hand of the Divine at my side out there. Every agent out in the world is my eyes, my ears, my blade. Wherever my people are, I am also. Coming with you, leaving my post, would blind and bound me. Do you see? Какво е да си лява ръка? What exactly does the left hand of the Divine do? A divine always has enemies, and Justinia had more than most. I protected her. I watched, had an ear to every door. I identified threats, and I dealt with them. Защо имаш толкова много противници? Или защо има Why did толкова много Justinia противници? have so many enemies? There were many who felt she was unfit to be divine. She had a past, a worldly life. Unlike many, she wasn't given to the Chantry as a child. She chose it, and somehow that made her unworthy. And because they thought she was unworthy, they wished her harm. Избягаш въпроса. You still haven't told me what you did exactly. I handled difficult situations that couldn't be resolved through more delicate means. We'll talk more later. Асасиньо. At your service, my lord. Некви обновления на информацията. Anything I should know? It seems that the Orlesian army is awaiting our next move. Some of the generals are sympathetic to our cause, others are still suspicious. Our actions are under a great deal of scrutiny. Добре. I'll leave you to your work. Хубавото в цялата работа е, че поне вече с Лилианчето няма да имаме кой знае колко приказки. Тук обаче може би има нещо интересно. За жалост може и да няма. В случая може и да няма. В принцип можем да скочим от тук долу, но сега няма да правя. И от тази страна няма нищо интересно. Сигурно в един момент ще има, обаче. Защото иначе за какво да я държат тази една врата тук, тази една тераса? Добре.
обаче можем да скочим безпроблемно. Там се качваме нагоре, тук излизаме на тази друга тераса, която то не е точно тераса, ни свързва с стената. С тебе не сме говорили. Ще говорим след малко. You still miss that bloody sword. It was a good blade. Секунда. Трябва да намеря нещо. Значи, най-вероятно тази врата. Не е това, което търсех. Но нищо. Тук можем да дойдем тази работа. Тук обаче можем да дойдем и какво от това? Нищо. Тук по принцип трябва да стои Вивиан. Но по някаква причина не, сега няма. Добре, това, че Вивиан не няма, окей, нали? Тук се качваме горе, да. Но някъде трябва да има врата, която ни води към дънджана. Към подземието. Не е това. Това ни води към моята стая. Не е тука. Не. Не си бях само с впечатлението, че трябва да е тука. Но така както гледам и тука не е. Интересно. Значи остава само тук като опция. Да, добре. Искам да дойдем тук, за да разгледаме тъмницата. Сега ще видите след малко и на трона какво можем да правим. В тронната зала. Първо искам да разгледам затвора, да видим този пич в кавички, който заловихме при темпларите дали е тук. И можем да си говорим с него. Пирамидите на Парволен. Парволен. Това е точно свързано с нас по принцип. От гледна точка на това, че ние сме клонари, нали? А Парволен са... Мале, тук... Това не е кухнята, значи. Значи тук готвиме. Правим си мусака. Ето тук вкарваме продуктите за мусаката. Правим си я. Чакай да джугада. И после папаме. Така, това беше кухнята. Тук това е някакъв склад. И мога да събираме разни бутилки вино. Това са някакви колекта, или доколкото си спомням, които можем хубаво да обикаляме да събираме. Аз мисля, че никога не съм ги събирал всичките. Сега, за жалост, този дънжън, който аз търсех, не е този дънжън, който намерих. Добре, много интересно. Може би там горе ли да е при тия двете затворените врати или може би... Така, тук това е вътрешния двор.
world has everything. Вътрешното дворче. Тук може да си засаждаме някакви билки с идеята после си ги переме. Ще засадиме някакви такива редки, нали? Примерно това ми се струва доста редко. Трябва ли ми? Нямам идея. Ние влизаме през тази врата, идваме назад, после ще говорим с момичето, което видяхме тук. Така. Първо обиколиме да съберем всички такова. Всички писма, всички книги, всички експириенс, който мога да вземем от цялата работа. И какво си тук? Някаква статуя. Тук това стрелчето, добре. Насам какво имаме? Насам май се качваме горе на стената и можем да обикаляме. Да. Тук какво има? Добре. Тук има охранители. И с тебе ще говорим, мадам. И с тебе ще говорим. Тази врата не се отваря. Добре. И тази врата не се отваря. Поне за сега не се отварят. Не съм сигурен дали по-натам ще се отворят обаче. Първо ще говорим с Жизел. Inquisitor, you have finally come into your own. The Maker has put you on a difficult path. I pray you walk it safely. Ти ли ме направи инквизитор? I remember our talk out there before we found Skyhold. It wasn't just the Maker who put me on this path, was it? The Inquisitor could never have been Cassandra or Liliana, or me for that matter. We are too political, too tied to the Chantry and all its failings. Okay. But I did not make you stand against Corypheus. I did not make you risk death to save the people of Haven. Only you could be the Inquisitor. I only pray the power of the Inquisition is enough. Приключихме с молитвите. We're long past the time for prayers. We are never past the time for prayers, Inquisitor. The Maker has chosen you to deliver us from Corypheus. You have the faith and support of everyone here. Never forget that. Now, was there anything else? Няма да видим какво мога да разпитваме тази мацка. Как са хората? Can you tell me how our people are doing? What would you like to know? Как са хората в Skyhold? How are our forces at Skyhold doing? Still in shock, for the most part, to see Haven destroyed so soon after the Conclave. You saved many, but still lives were lost, and traveling through the wilderness did not make treating injuries easier. For all that, though, more people arrive every day. Some are refugees, but others want to help. Your Inquisition is growing. I pray you use it wisely. Как са хората навсякъде другаде? Do you have information on people elsewhere? The refugees in the hinterlands are desperate. Without help, starvation or war will claim many lives. Villagers in Crestwood are besieged by their own dead. They have sent word begging for assistance. People are vanishing in the hills of Emprise de Lyon. It may be demons or something worse, but they are terrified. More than that I cannot say. It is a chaotic time for all in Olay and Ferelden. Добре. Until next time. Здравей! Thanks for my life in Haven. You've all sorts serving now. If that means change, so be it.
Добре, това беше бързо. Супер. Здравей. Inquisitor, Elan Vimar. Honored to represent the College of Herbalists and offer my services as apothecary. My colleague Adan was clear about the worth of your cause. I look forward to assisting him. Така... Адан беше нашия медик, ще я да кажа, но хилър. Да, медик. Лечител. Добре дошла. Добре дошла. I look forward to working with you. And are you? I wasn't sure what to think of you people, but recent events have put those doubts to bed. All the mundane needs of Skyhold will be well tended. If you note anything special, let me know. I'm here to serve the cause we must. Inquisitor. О. Къде се изучава? Where did you receive your training? I studied with Adan after he left the service of the King of Ferelden. Well, when the king was no longer there to serve. Our College of Associates tends to meet informally. I've since been fortunate enough to serve various heads of state. Bravo. They are all as good as another, truth be told. My skills and contacts are better suited to more imminent need. Ти си градски елф? I take it you're a city elf, not Dalish. It's not a useful identifier. I am an elf. I was raised away from the Dalish. No, I do not know their customs. Perhaps that wasn't immediately obvious. It's of little concern. I have skill enough to be evaluated by what I can do. My associates appreciate my work. Абсолютно никой не казва, че не си достатъчно умела си върши работа. Как са ни запасите? What is your evaluation of our supplies? We are well supplied, and I foresee only better to come. Твоите колеги ще ни помогнете? Are there others who could come to Skyhold? They are helping now. I have contacted many of our finest, and Батко their ви Хънтър тук ме influence is стреска. not inconsequential. They are not, shall we say, prone to take the field, but we will be well supplied. As you were. Of course, Inquisitor. Така... Добре. Тук какво ми светка? Тук нещо светка, но не мога да разбера какво. Може би е горе. Да. Окей. Само да видим мала Жизела има ли нещо ново за... Можем да питаме за Корифис. Кажи ми за Корифис. I know nothing of the man personally, but the Chant of Light speaks of what he claims to be. No matter their power, their triumphs, the mage lords of the winter were men and doomed to die. Then a voice whispered within their hearts, "Shall you surrender your power to time like the beasts of the fields? You are the lords of the earth. Go forth to claim the empty throne of heaven and be gods." Една кратка пазичка само, да видим баткови Хънтър какво му трябва и се връщаме обратно. Добре, видяхме го. Тук за едно КИВ става въпрос. Ние вече 2 часа гоним, това успях да забележа, даже също сме ги минали, защото предишната пауза е около половин час, така че стар бог. That was one of the old gods speaking in their dreams? Yes, Dumat as I understand it. In secret, they worked magic upon magic. All their power and all their vanity they turned against the veil, until at last it gave way. Това ми звучи познато. That sounds like what happened with the breach. Very similar, Inquisitor. Above them, a river of light. Before them, the throne of heaven waiting. Beneath their feet, the footprints of the Maker. And all around Надявам се them микрофона да е echoed включен. vast silence. But when they took a single step toward the empty throne, a great voice cried out, shaking the very foundations of heaven and earth. Защото забравих да погледна какъв му е статуса. На пауза ли е, т.е. изключен или включен по време на паузата. Така. Корифиас
не се е съгласил с това. Corypheus said he found only chaos and corruption. Или не се съгласи с това. Says that it was beautiful until the Maker himself spoke. And so is the Golden City blackened with each step you take in my hall. Marvel at perfection, for it is fleeting. You have brought sin to heaven and doom upon all the world. И все пак това звучи по-различно. Corypheus seemed so certain that he heard nothing. He described it as dead whispers. Bitterness, perhaps? He paid a high price for his crime. Violently were they cast down, for no mortal may walk bodily in the realm of dreams, bearing the mark of their crime. Като моя знак. Като моя знак. Walking bodily in the realm of dreams is exactly what Corypheus said he did. But the mark, could it be related to the mark I bear? I cannot say. Perhaps Andraste saw clearly and we misinterpreted her words. It was always taught that the mark they bore was the shape of darkspawn. Bodies so maimed and distorted that none should see them and know them for men. That is all I know of your adversary, Inquisitor. Това се доближава, но не перфектно. Some of the chant of light describes what we've seen and what Corypheus said, but not all of it. The chant of light is the work of mankind. We of all people must accept that mankind is fallible. Listeners may have misheard one of Andraste's songs. Just one word sung incorrectly could change everything. And how many verses were stricken or changed for foolish political reasons, like the Canticle of Chartan. Да. Still, I would trust these words over any spoken by Corypheus. I hope they help you. Абсолютно е така. В същото време, това е доста добро оправдание, ако някой нещо не е разбрал. Или искаш да ти се струва, че да му се струва, че не е разбрал нещо. Кажеш му просто, то може в превода да се губило. Нали, някой някъде може да не е чул какво точно се е казало, много било шумно и дрън. Така че, да, много добро оправдание за неясните неща. Добре. Тъй като вече сме, кажи речи 2 часа и половина, може би вече гоним третия час. It's just a story to scare children. Where does it come from? What was the archdemon? That was real. You were in Denerim. Old gods are demons. Darkspawn are demons. It's all demons. Всичко са демони. Така, дай да говорим с този пич. Did my part on the walls. Now I'm on this strange collection you've brought us. Don't know its worth to the fight exactly, but it's good workmanship. Говорим с този пич, отиваме до масата, виждаме кой какви задачи има, коя задача е свършил, ако някой си е свършил с неговата, го пращаме на нова задача. Идваме до тук, отпреде слагаме край на епизода. Какви са тези титли? Any ideas about the origin of these reliefs? To Vinter, early. It's in the tool marks, the grain. That's hard dust mined from the 100 Pillars, if I know anything. Oh, I suppose the scene is probably full of Tevinter robes, too. The 100 Pillars? Damnedest things. Massive spires that aren't stone. It's like a mortar. Don't know more than that. Strong, though. Какъв ти е опита? Where did you learn your skills? Orzammar. Carved a few statues in my day. And before you ask, yes, I chose to leave. I carved a paragon who turned out to be a sodding madwoman. Couldn't stand looking at the memory of a dwarf, right? Говори за бившата на Огрен, но не мога да се сетя тя самата как се казваше. Можеш ли да интерпретираш значението? Do you have any insight into the stories these tiles are supposed to depict? Tell you what, you finish one and I'll write it up. Who better, right? A good dwarven perspective.
Трябва секунда, че си чешем окото. Another time. Best of the vein, Inquisitor. Така. Не мога да се сета, как се казва. Опитвам се, но не мога да се сета. Как се казваше бившето. Трона още не го използва, защото той до някаква степен може би е свързан с тъмницата, нашия затвор. И искам първо да минем през тъмницата. Защото ако първо минем през това, после няма смисъл да минаваме през тъмницата. Това е по-скоро така да си задоволя личното любопитство, да пробвам нещо. Да видим дали ще стане. И в следващия епизод, естествено, като го направим това нещо, ще видим. Няма да чета на глас, тук ще се опитам да го прочета колкото се може по-бързо. Може би се чудите за къде съм се разбързал, вече ударих такова. Умирам от глад, хора. В момента ставам все по-главен и по-главен вече. Така, почвам да съм на момента, където не се издържа. Using their fellow to power some ritual as possible this form of circle mages, either by ordering men over harassing. Така, тия просто са били набучени в гърба и не е ясно кой ги е убил. Колко времето стана на теб? 4 минутки. Само да видим лянчето на колко по-време остава. How are the rescue efforts? Have they found anyone alive? Excavation is slow, as you Ама can къде е imagine. лянчето, бе? Къде сме служили нея да върше? Така, тук е тази. Аха, зад ножа се е изгубил. И не става 4 минутки. Тук това не може да бъде свършено от Къл, но това може да бъде свършено от него и там ще го изпратиме. Give up more of their secrets. Pointing to one of their larger island. On the northern coast of Realdan, the island is quite large. What the process? According to the rules, however, there should be some connection to the original disciples of Andraste and the guardian of the secret ashes. Добре, ще пращаме го него. 3 минути. Добре, значи ще направим така. Ще сложим край на епизода тук. Аз ще ходя да започнем така да си правя някакви неща. След 2-3 минути ще дойда да погледна, нали, ще дойда да погледна какво се случва, да им сложа някакви нови задачи, да ги правят. Ма не, пък искам да покажа тези задачи, какви предмети ще ни докарат и всеки тем подобни глупости. Добре, 3 минути ще се помотаме някъде. Къде да се помотаме 3 минутки въпроса? Долу бяхме. Тук ходихме. Аз искам да намеря къде е затвора. Той трябва да е, може би тук. Или тук беше. Тук има много хора, с които може да си говорим. Примерно ето Сера. Оп, това трябваше да е дънжа. Това. Това трябва да е. With allies come enemies. Now we have a place to hold them. Тук има ли някой? Тук е щупено. Тук също няма никой.
Ха-ха. Леко тарикат. Тук затворили сме. Добре. Този темпора, за жалост, го няма. Аз силно се надявах той да е тук. В затвора. Да говорим с гарда. Your worship, the cells are ready for the enemies of the Inquisition. Good facilities in Skyhold. Whoever built this knew how to keep prisoners safe but secure. Добре. Надях се на малко повече. На малко повече от затвора. Ще му дадем още един шанс, като после отпътуваме някъде и няма да пипаме трона до още известно време. Това, което можем сега да направим, е да намерим конюшната. Добре, къде беше конюшната? Ето е конюшната. Джозефин се върна, т.е. сега можем да посетим. What people? People who need him. That is so vague as to be meaningless. Къде беше коняра? То не всъщност няма значение където. Мисля, че това е новото животно, което намерихме. О, или може би е това по-скоро. Бог. Юникорн. В смисъл, това е брутално, хора. Това е брутално. Не ме кефи. Не знам какво е това животно. Точно. В смисъл, ясно, че е някакъв вид коня, че някой е фанал коня, обелил му цялата кожа нарочно и му е набучил този пирон или меч или там какво е. Просто се изглежда страшно. Ето отвратително, няма да видим този как изглежда. Сигурно той ще... Само, че той е боядисан. Горкото животно. Сега тук вече е делена, съвсем различно нещо, нали? Той си изглежда готин. Такова, тук какво имаме още? Имаме някакъв вид овен. Или там каквото и да е това животно. Мисля, че овен, ама по-скоро не е. Такова, това също е окей. Дори е това, което е доста грозно, е окей, защото просто не изглежда като все едно някой му обелил кожата нарочно. То е гадно някакво такова, но има си изглежда естествено. Кончите са ясни, кончите са прекрасни. Да видим този кон как изглежда. Това е някакъв брониран. Добре. Сега. Ние може да сме секви. Но аз няма да язда това изгавреното животно. Поне все още не. Каза, че бил превзет от спирит, може би. Взимаме си еленче. И си го яздиме следващия път. Така, сега е време да отидем до масата. Ще се опитам да мина по възможно не прекия път, но по възможно пъти, по който е най-вероятно да не ни заговори някой и да не започнат да говорят някакви приказки около нас. Ако обичаш, отвори се. Добре, това е
всъщност там е правилното месо, където искам да отида. Тук малко повече от 3 минути се замотахме, но да. Както винаги. Както винаги. С времето не се справям особено добре. Така. Тя ги чета. В смисъл ще ги прочета след като сложа края на епизода. За да не губя излишно време. Само ще видим какви са ни наградите. Any word? Така. И това ще си го прочета след края на епизода. Пращаме нея. А тук ще пратим Лилианчето да се оправи с проблемата на кралица Анора. Тя се преценя, че има шпиони при нея. Аз също си го спомням. Ние ще пратим нашите шпиони да се оправят с нейните шпиони. Тоест с проблема с шпиона, който има тя. Тя мислеше, че има венатори шпиони. Отида на Корифиас. Ние изпратихме хора да се оправят с този проблем. Така. Мина се страшно много време. А сме били само ето в тази част от замък. А плюс след това вътрешния двор. Тук имаме доста неща още за правене. Още хора, с които да говорим. Тук Сера, Блеклоу, тук виждам Iron Bull. Сигурно има и други, които ето Вивиен. По сградите също има някакви хора. Тук, примерно, или в тази кула стои Кълън по принцип. Сега той в момента е тук долу. По-рано минах от покрай него. Там при конюшната също има няколко хора, с които трябва да говорим. Тук трябва да потърсим за кол и така. Така цяло, още един най-вероятно толкова дълъг епизод ще бъде. Исках да направя един много дълъг, но толкова 2 часа и половина, вече гоним 3, нали, ще стане 6 часа епизода, врагаш. Така че да. Ами добре. Малко бълничко стават нещата, но какво да се направи, това е положението. Има много приказки, има много въртене лево надесно, плюс аз като приказвам, като чета, като размишлявам и така нататък. Това удължава допълнително цялата работа и няма как. Добре, това ще е всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.